И здравейте! Днес ще четем Библията, Изход 35 глава. След това Моисей събра цялото общество и Израилеви синове и им каза: това са думите, които Господ заповяда да вършите. 6 дни да се върши работа, а 7-мият ден да ви бъде свят. Събота за почивка за Господа. Всеки, който върши работа в този ден, да се умъртви. В съботен ден да не кладете огън в никое от жилищата си. Моисей говори още на цялото общество Израилеви синове и каза: това е словото, което заповяда Господ, като каза: съберете помежду си възвишаем принос за Господа. Всеки, който има желание в сърцето си, нека принесе принос за Господа: злато, сребро и бронз, синьо, мораво, червено, висон и козина, червено боядисани овчи кожи и язовски кожи, акациево дърво, масло за осветление и аромати за маслото за помазване и за благоуханният тямян, ониксови камъни и камъни за влагане за ефода и за нагръдника. И всеки между вас, който има мъдро сърце, нека дойде, за да се направи всичко, което заповяда Господ: скинията, покривалото й, куките й, дъските й, градите й, стълбовете й и подложките й, ковчега и пратовете му, умилостивилището и закриващата завеса, масата и пратовете й с всичките принадлежности и присъствените хлябове, и светилника за осветление с принадлежностите му, светилата му и маслото за осветление, кълдилния ултар и пратовете му, маслото за помазване, благоуханният тямян, входната завеса за входа на скинята, ултара за всеизгарянето с бронзовата му решетка, пратовете му, всичките му принадлежности, умивалника и подложката му, завесите за двора, стълбовете му и подложките му, и завесата за входа на двора, коловете за скинята и коловете за двора с въжетата им, служебните одежди за служба в светилището, светите одежди за свещеника Аарон и одеждите за синовете му, за да свещено действат. Тогава цялото общество на Израилевите синове си отиде от лицето на Моисей и дойдоха всеки човек, когото подбуждаше сърцето му, и всеки, когото разполагаше духът му, и донесоха принос на Господа за направата на шатъра за срещане и за всяка негова служба и за светлите одежди. Дойдоха мъже с жените, всички, които имаха желание в сърцето си, и принесоха гривни, обици, пръстени, маниста и всякакви златни неща, както и всички, които принесоха движим принос от злато на Господа. И всеки, когото се намираше синьо, мораво, червено, висон, козина, червено боядисани овчи кожи и язовски кожи, ги донесе. Всеки, който принесе възвишаем принос от сребро и бронз, донесе приноса на Господа. И всеки, у когото се намираше акациево дърво, за всякаква работа на службата, го донесе. И всички жени, които имаха мъдро сърце, предяха сърцета си и донасяха изпреденото, синьото, моравото, червеното и висона. Всичките жени, чието сърце ги подбуждаше с мъдрост, предяха козината, а първенците принесоха ониксовите камъни и камъните за влагане на ефода и на нагръдника, и ароматите, и маслото за осветление, и за маслото за помазване, и за благоуханния тямян. Израилевите синове принесоха доброволен принос на Господа. Всеки мъж и жена, които имаха сърдечно разположение, да принесат за всяко дело, което Господ заповяда чрез Моисей да се направи. И Моисей каза на Израилевите синове: ето, Господ повика по име Веселеил, сина на Ури, син на Ор, от Юдовото племе, и го изпълни с Божия дух в мъдрост, разум, знание и всякакво изкуство, за да измисля художествени изделия, да работи злато, сребро и бронз, да изсича камъни за влагане и да изрязва дърво, и да работи всякаква художествена работа.
и той вложи в сърцето му да получава на него и на Елиав, сина на Ахисамах от Дановото племе. Изпълни с мъдрост сърцето им, за да работят всякаква работа на резбар, на изкусен майстор и на везач, в синьо, в мораво, в червено и във висон, и на тъкач, на онези, които вършат каквато и да било работа и измислят художествени изделия.